добро от мен. Днес ще си направим заедно с вас един self-care ден, защото се събудих много тъжна и имам нужда от вдигане на духа. Так му ще ви покажа практиките, които правя, които ми помагат и мисля, че биха ви били полезни в моменти или периоди като този. Причината, поради която се събудих тъжна, е, че сънувах сън, свързан с баща ми. Просто много ми липсва. Имам чувството, че в моментите, в които съм най-щастлива, съм и най-тъжна. От самото начало на пътуването ни и особено в последните седмици, сърцето ми е изпълнено с толкова много радост и благодарност за този начин на живот, който живея в момента. Едновременно с тази радост обаче, изпитвам и едно дълбоко чувство на тъга, че не мога да споделя тези моменти с баща ми. Това да пътувам по света, да се будя всеки месец в различна държава е нещо, за което мечтая от много отдавна и баща ми винаги ме е подкрепил за тази мечта, защото самият той, като е бил млад, е мечтал да обикаля света. И когато се сетя за това, ми става толкова мъчно, защото има толкова много неща, които искам да споделя с него в момента. Ей така, просто да вдигна телефона и да чуя гласът му, да чуя смехът му от срещната страна. Аз знам, че това няма как да стане. И хем го знам, хем сякаш отказвам да го повярвам. 4 години по-късно, все още сякаш тайно в сърцето си се надявам, че един ден ще се събудя и всичко ще си бъде както преди. Семейството ми ще бъде отново цяло и всички ще бъдем щастливи отново. Сега сме в магазина да си взема весено мляко за кафето. Също ще вземем кучешка храна, защото съм решила, че искам да нахрана някои бездомни кученца днес. А може и утре, ако остана от храната. Така че сега да отидем да намерим храна за кучета. След като прекарам няколко часа навън в тази горещина, първото нещо, което искам да направя, като се прибера, да си измия лице. Първият продукт, който използвам за лицето ми е ето тази пяна на френският бранд Галине. Купих си я от Лондон, от едно място, което се казва The French Pharmacy, френската аптека. В тази аптека продават само френски брандове. Специално ми я препоръчаха за моята кожа, която е чувствителна и честно казвам, както я използвам, наистина имам чувство, че кожата ми е просто по-мекичка и по-спокойна сякаш. След като измия лицето си, слагам ето този Glow Toner на Charlotte Tilbury, но днес искам да си направя глинена маска преди него, така че сега ще си направим една маска. Маската е веган и идва с ето такава шпателка и самата маска е ето такава. Оставям тази маска на лицето ми 10-15 минути и след като я измия, обикновено си нанасям кремовете за лице. Днес обаче ще си скъпя косата, ще си направя червена LED маска за лицето и след това ще нанеса останалата част от грижата си за лице. Но докато чакаме маската сега, ще ви покажа нещата, които обикновено използвам. Кремът за очи, който използвам е на Charlotte Tilbury и е ето този. За мен това е наистина най-добрият крем за очи, който съм пробвала, поне аз до сега. Аз съм пробвала много кремове, така че ви го препоръчвам. Ето така изглежда отвътре и реално опаковката трае доста дълго време, може би 7-8 месеца, определено си заслужава. И дневният крем, който използвам е ето този крем на Татча и той между другото е лилав като маската.
Всеки ден си слагам 50 фактор, защото тук е страшно горещо и тази кожа трябва да се предпазва. Всяка година, декември месец, винаги имам страшно много работа по блога, планиране на контент календара си за следващата година, съдържанието ми за Инстаграм и мозъкът ми направо прегрява. Затова такива селфкейр дни, в които си почивам и правя неща, които ме зареждат енергийно, са много важни. Днес ще вечеряме в гръцки ресторант. В града, в който сме отседнали, Сием Рип има една страхотна таверна, в която предлагат и веган опции. Искам да ви покажа гледката, която е просто уникална. Това е терасата на ресторанта. Ресторантът е гръцки и може би чувате музиката. Все едно съм си в България. Картофките са като домашни и като цяло храната в Камбоджа е нереално вкусна и истинска. Напомня ми на домашно приготвената храна, която ядох като малка. Както храната, така и масажите тук са много евтини. 1 час масаж на цялото тяло струва 5-6 щатски долара, каквато е цената на едно основно ястие в ресторант. Масажът на крака струва 3 долара за половин час и е един нов лукс в живота ми, от който не знаех, че имам нужда, но съжалявам, че го откривам чак сега. А това е най-вкусният веган сладолед, който съм яла в живота си. Вкусът на какаото е толкова наситен и истински, просто вау! И сладоледът ми отиде при едно малко момиченце, защото беше много сладичко и продаваше нещо, а ние нямахме пари в брой. И аз реших да й дам сладоледа и тя много се зарадва. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
shimmer on our skin, restoring everything within. Сещате ли се за тази турбичка, която ви казах, че ми откраднаха в миналият влог? Купих си нещата отново. Плюс някои допълнителни неща. Искате ли да ви ги покажа? Ако искате, напишете ми в коментар и ще направя един try-on haul в следващото ми видео. Сега е време за последната част от този прекрасен self-care ден. Чувствам се много по-добре и нямам търпение за вечерната ми рутина. Сега ще видите защо това е и любимата ми част от деня. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. Back from the aspirin bottle was out, so I assumed she had a headache. Now I don't know if it was last night or hey, Mr. Casella. We lose track of time, head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel, beyond